Преди бях беден като мастия. Нямах пукнат лев. И сега също нямам пари. Ма за какво са ми тия пари, като мога да си купя от гетото супер свежи находки, мега ефтино. Гледай сега какво става. Влизам в разпродажба, освен че артикулите са на по 50-60% отстъпка, има допълнителни прогресивни отстъпки при закупуването на повече артикули, които достигат до 40% оф на цялата поръчка, ако вземеш 5 артикула. Което е елементарно, сега ще си харесам някакви работи. Така, мъжко, ML размер. С 3 клика вече си в играта, брат. Много находки, мамка му. Ще скипвам, защото после TikTok ще вика много е дълго. Ето тук Ганти Акенце, много макев това. Червено свичърче на Nike, кой не му трябва. Ето тук брутална винтидж тениска на Levi's от 90-те години. Това е скандално колко ефтино я продаваме. Та Едуин тениска пръска филмите, купидони, работи, глупости. И една The Hundreds тениска, колап с Puma, супер свежарска. И сме готови. 5 артикула, якета, тениски, свичери по 10-15 евро. В смисъл, какво да кажа? Така че бягай бързо към сайта да се възползваш, защото са единични бройки, бързо ще ги изкупят.